Пристъпваме към подготовка за сваряването на домашна бира, в случая червен ирландски ейл. Първо се подбират подходящите малцове. Целта ни е да сварим около 18 до 20 литра бира. За тази цел използваме 3 кг и 200 г светъл пилзенски малц и по 400 г от малцовете Кара Арома и Кара Ред. Последните два малца са тези, които ще ни дадат червения оттенък на бирата. След като малцовете са подбрани и претеглени, се пристъпва към тяхното смилане. Използва се специална мелница за малц, като целта в случая е да не се смила финно на брашно, а по-скоро малцът да бъде натрушен и да останат цели люспи. Това ще ни помогне по-нататък за правилното протичане на следващите процеси. Цялото времетраене на една варка бира е между 6 и 7 часа. Сега в уреда, в който ще озахаряваме, сме подгряли вода на 60 градуса и изсипваме смеления малц. Температурата след сипването му пада на около 53 градуса, където протича първата температурна пауза. Целта на тези температурни паузи е нишестето, което се съдържа в малца, постепенно да се трансформира в захари. Тези захари след това ще бъдат използвани в процеса на ферментация на бирата. В случая правим 15-минутна пауза на температура 53 градуса. След това вдигаме с помощта на термостата на 63 градуса. Следва 30-минутна пауза. Още толкова на 67 градуса. И плавно вдигаме до 78. През цялото време е важно да се мери, за да бъдем в верните температурни диапазони. Паралелно с тази дейност подгряваме водата за промиване, която е в случая 16 литра. Тя трябва да бъде подгрята също на 78 градуса. Хубаво е да се разбърква сместа по време на озахаряването, за да бъде компактна